Най-ценното от всичко би било да ви чуя мнението и да разбера как родителите изобщо приемат тази програма. Вие като родители, като майки, дали децата се страхуваха, дали какви емоции изпитваха? Просто така да ни разкажете как се чувстваха децата. Може ли да започна? Да. Ники беше много развълнуван. Първо го впечатлиха игрите, които сте предоставили в сайта. Игрите бяха, освен много интересни, също така и образователни и много добре свързваха всичко, през което са минали през този проект. Песничките и клипчетата също бяха много вълнуващи, но за едно момче няма нищо по-важно от това да има супергерой и да влезе в ролята на такъв. Хубавото за това нещо беше, че много често ние младите, по-младите родители, пък и като цяло всяка една майка работеща, има нужда от баба, дядо, някой, който да ни помогне в някои от дните да се грижат за децата от време на време. И често прекарват време с бабите си, дядовците си и наистина е полезна тази информация, която вие предоставяте по този приятен начин, да видят и да разберат също с какво може да се случи в един обикновен момент, ден. Аз пък от гледна точка на майка, на момиче ще кажа, че толкова не е играла на игрите в приложението, приложение беше, нали? Да. Сайт. Но песента се пееше всеки ден. Тя на певица се проявява вкъщи. Аз също я знам песента, не знам дали ви направи впечатление. Знам я, да. Супер! Но ние понеже всеки ден я пеем песента и съм запозната с това и абсолютно положителни емоции. По никакъв начин не се е притеснила. Абсолютно си се радва на всичко, което се случва в класа, нали? И ми разказва с наистина положителни емоции. А малката впечатли ли се, защото Ивет, понеже той има по-малка сестра, също много и хареса клиповете, които бяха предоставени и с интерес слушаше братца, докато разказва за нещата, които са се случвали и правили в училище. Знанието е влизало не само към бабите и дядовците и към вас, а и към сестричката на... Предава се. Предава се. То всъщност това е целта. Едно дете да обучи всички свои близки и така реално той като проводник на знания. Честно казано, съществени неща се забравят да се кажат вкъщи. Например, какво е казала госпожата за домашно или какво са обядвали, закусвали, но тук за супергерой, за бързи герои, тези неща не се забравяха, честно казвам. Читате ме, това е моето становище по въпроса. Да, и рисунките не се забравят. Винаги всичко, което се е правило, се носи 1-1-2 и вече тя го знае вече номера. Така че... Браво, това е прекрасно. Беше ли ви трудно да регистрирате децата си в сайта? На мен не. Да, добре. Важно е да знам каква е обратната връзка. То е много лесно регистрирането, но... Следващите стъпки. Да, следващ стъпките. Добре, а децата участваха ли в смисъл, сядаха ли, искаха ли от вас да сядат пред компютър, да работят по игрите? За Ники вече разбрах. Ама ние не сме отделяли там време. Да. Достатъчно, може би, съвсем в началото, веднъж-два пъти, което май го отчитам като грешка. Не. На мен ме е интересно дали са се забавлявали. Доста са харесали, нали, игрите и смятам да наваксаме. Браво на вас. Тя си стои регистрацията, нали? Може да, завинаги си стои регистрацията. Така че особено сега лятната ваканция смятам, че няма да навреди. Ще влезе в добро приложение. Има и класация, ние се търсихме из класациите, точките. Точно така. Браво на вас. Имаме мотивация. А бихте ли препоръчали програмата на други родители, млади като вас? Това добро съчетание между анимирането, супергероите и здравното образование е на много добро ниво и определено с, както видяхте, с голям интерес, не само нашите деца, а и целият клас беше заинтересован. Абсолютно докосващо децата. Много достъпно. Страхотно е измислено и изработено според мен. Супер, момичета. Благодаря ви много. Това не беше страшно, нали? Не, изобщо. Благодаря. И презареждаш. Да, и аз така се чувствам. Продължавайте се така, наистина да много... И вие продължавайте, защото децата ви са прекрасни. Благодарим, вие също сте прекрасна. И продължавайте да градите и надграждате това, което
сте започнали, защото те са нашето бъдеще. Така е. Благодаря. Ама и не са тяхното. Баби, дядовци, родители трябва да сме за децата си. Така е, да. Живи и здрави. Да, много благодаря. Благодаря ви. Благодаря и аз. Всичко добро!